Най-вероятно гледате това видео, тъй като искате да разберете как да използвате съдържанието в социалните мрежи, за да маркетирате ново стартиралата ви компания. Казвам се Иво Тосев и в днешното видео ще коментираме точно тази тема. Ще преминем през това къде да намерим перфектната ви аудитория, как да привлечем вниманието й, как да се презентираме по възможно най-добрия начин пред тях, как да им дадем стойност и как да презентираме офертата с решението на техните проблеми. Правилното изпълнение на всички тези стъпки от този лист цели вие да привлечете перфектните ви клиенти, да изградите доверие от тях, да им демонстрирате, че вие сте доверени и надежни експерти в тази индустрия и че те могат да се доверят на вас, когато става на въпрос за техните проблеми. Първият въпрос, на който ще отговорим, е как да намерим перфектната аудитория. Тук имаме две възможности. Първата възможност е вие да сте B2B компания, да работите с бизнес клиенти, или пък да сте B2C компания, означава, че работите с крайни потребители, например продавате фитнес програми, козметика, дрехи, коли, апартаменти и така нататък. Когато става на въпрос за B2C компании, перфектните ви купувачи се намират в платформи като Facebook, Instagram или TikTok. Това се дължи на факта, че потребителите на тези платформи представляват средностатистическия човек. А ако вие продавате продукти или услуги на крайните потребители, би било най-удачно да фокусирате усилията и ресурсите си в съдържание за някоя от тези платформи. А социалната мрежа, в която се намират перфектните потенциални клиенти за B2B бизнесите, е LinkedIn. Тя е подходяща за професионални услуги и корпоративни клиенти, както споменахме по-рано. Например, ако сте бизнес консултант, предлагате решения в сектора с информационните технологии или пък сте счетоводна кантора, LinkedIn е платформата за вас. Добре, а сега искам да ви спомена и за една универсална платформа. Става въпрос за YouTube. Тя е подходяща както за B2B, така и за B2C бизнеси, тъй като хората в нея търсят решения на конкретни проблеми и са готови да гледат стойностно съдържание. Без значение дали те търсят да закупят кола или апартамент за тяхното семейство, или пък изпълнителен директор на голяма компания, която търсят подходяща веб дизайнерска фирма, за да изработи техният сайт. Хората гледат съдържание в YouTube, за да търсят решение на някои от техните проблеми. За това също бихме препоръчали да инвестирате ресурси и фокус върху тази платформа, тъй като тя има огромен потенциал. А всъщност ние имаме и цяло видео за YouTube маркетинга, което ще излезне в този момент на екраните ви. Може да го разгледате, като колегата е покрил доста изчерпателно голяма част от спецификите и нещата, които трябва да знаете за тази платформа. Втория въпрос, на който ще отговорим, е как да привлечем вниманието им. Тук имаме две основни стъпки в системата, която привлича вниманието на вашата аудитория. Първата стъпка е да се фокусирате върху проблемите им. Съдържанието на вашите видеа или публикации трябва да говори за нещата, които притесняват вашите клиенти, демек техните проблеми. Съдържанието ви трябва да поражда емоция от тях, дори и тя да бъде негативна. Загатнете, че имате решение на този съществен проблем и им покажете как животът им ще се промени към по-добро, ако го решат. Например, децата ти не пускат телефона и започват да проявяват признаци за ADHD. В това ръководство ще ти дадем 5 лесни стъпки, за да насочиш вниманието им към нещо ползотворно. Вторият елемент от тази система е използването на визуално въздействащо съдържание. Например, снимки от преди и след. Да речем промяна на ваш клиент, който е свалил 20 кг мазнини или пък е качил 10 кг мускулна маса. Без значение. И кратки видеа с ясно послание, споделящо проблема, решението и резултатите. Например, този апартамент беше в окаяно състояние и ето как му дадохме нов живот за под 10 000 лева и направихме семейство Петрови щастливи отново. Добре, след като сме намерили идеалните ви клиенти в някоя от тези платформи,
и сме привлякли вниманието им, идва време да се презентираме пред тях по най-добрия възможен начин. Тук имаме два типа съдържание, които ще ни позволят да се позиционираме в техните очи като надежни експерти и авторитети в нашата индустрия. Първият тип съдържание е съдържание, показващо доказателства. Споделяйте успехи на други клиенти, които са имали същия проблем. По този начин им показвате какъв би бил животът им, ако решат проблемите си чрез вашето предложение, както и допълнително оборвате възраженията им. Например, ето как с нашата помощ компания Хикс увеличи приходите си с 50% за 3 месеца. И ето как човек Хикс отслабна с Хикс килограма и нормализира завишените стойности на изследванията си без лекарства. Вторият тип съдържание, който трябва да използвате тук, е съдържание, създаващо емоционална връзка. Разкажете история, която ще ги докосне. Нещо, което би било приложимо за почти всички ваши потенциални клиенти. Например, започнахме този бизнес, защото искаме да помагаме на хора, които имат проблеми с затлъстяването. Или основната задача на нашата компания е да съживим фирми, които са пред фалит поради Хикс обстоятелства. Или пък нашата мисия е да предпазим трудно изкараните спестявания на хората от безпощадната инфлация. Основната цел тук е да демонстрирате вашата експертиза и да се позиционирате като надежни експерти в сферата ви. Както споменах и по-рано. Съдържанието ви трябва да дава цялостна и прозрачна представа на клиентите ви относно организацията. Те трябва да ви възприемат по-скоро като приятели и хора, на които могат да вярват. Добре, тук идва вече същината на нашата стратегия. Тук вече даваме стойност на нашата аудитория. И как се случва това? Две са основните стъпки в тази система. Дайте им нещо безплатно. Това е магнит за потенциални клиенти. Този жест изгражда доверие, показва как вие наистина искате да помогнете. Ако дадете безплатен елемент от това, което предлагате, ще демонстрирате ефективността на услугата си, както и частичното решаване на проблема на клиентите ще ги накара да искат цялостно решение. Например, безплатен вебинар с ценна информация, PDF ръководство или тестов период за услугата ви в замяна на техните контакти и позволение да се свързвате с тях и да им изпращате информация. Втората част от тази система е съдържание с практическа помощ. Дайте им безплатни съвети, които могат да приложат веднага. Например, 3 лесни начина да подобриш Хикс, безплатен видеоурок относно как да повишиш ефективността на Хикс или инструктаж как да постигнеш Хикс резултат за Хикс време. Всички елементи до момента, от намирането на вашите перфектни потенциални клиенти до привличането на вниманието им, вашата презентация пред тях, даването на стойност и на безплатна информация или безплатна част от вашето решение, цели да изгради изключително доверие от тях. И в последствие, когато в момента ние ще презентираме нашите оферти, голяма част от тях да дойдат при нас и да закупят нашата оферта. Това може да се случи само единствено, ако сте изпълнили всички стъпки до момента както трябва. Добре, а как да презентираме нашата оферта с решението на техните проблеми? Тук начините са два. Създайте усещане за спешност. Използвайте ограничени оферти и FOMO – страх от пропускане. Накарайте ги да се борят за това, което предлагате. Например, останали само 5 места в нашата лимитирана менторска програма. Заяви своето членство и ще проведем интервю, за да разберем дали отговаряш на критериите. Втората стъпка, тя може би се подразбира, но все пак аз подобава да го спомена. Представи офертата като решение. Направи я лична и адресирай конкретния проблем. Например, нямаш време за тренировки. Ето как да постигаш резултати само за 15 минути на ден. Не си доволен от резултатите на Хикс? Ето какво направихме, за да решим този проблем за компания Хикс.
Като заключение мога да кажа, че създаването на съдържание за социалните мрежи е един от най-перспективните начини за привличане на клиенти онлайн, поради възможността вие да привличате тяхното внимание, да изграждате доверие от тях и да презентирате офертите си, което да ги превръща в реални купувачи. Но да се случи този процес, както планувате, трябва да свършите работата си със създаването на съдържание с изключителна прецизност и професионализъм, което само по себе си е изключително трудно, тъй като това е занаят, който се учи дълги години, изисква огромни инвестиции за техника, екипи, обучение и така нататък. Точно за това нашата организация се фокусира върху цялостното поемане на това звено от вашия бизнес. Като имаме няколко години опит в тази сфера и сме постигнали завидни резултати за нашите клиенти. От продажби на имоти за повече от 500 000 лева до 4-кратно увеличаване на приходите за под 3 месеца за наш клиент и много други. И както винаги, нашите контакти и линк за уебсайтът ни ще бъдат отдолу в описанието, така че може да се свържете с нас по всяко време. До следващото видео.